Хора, нещо стана с Clash Royale. Някак си имам 1 милион джема, имам 2 милиона коинс и съм лево 70 с много. И сега само за вас ще отворя тази турбичка. Почваме. Да, съм бърз, иначе няма да мога да кача това видео. Да, си имам много макс и ще ви покажа моя дек. Добре. Бързам колкото се може по-бързо. Давай! Добре. Отварям една карта. Добре, Гоблин Машин. Legendary. Още една Legendary. Феникс. Добре. Още една Legendary. The Walk. Добре. Трябва съм много бърз. Сега са само Legendary, знам. Вулкан. Лава Хаунд, да. Добре. Отварям го това последно. Добре. И сега ще ви покажа и... Вау, много неща, да, знам. Сега ще покажа моя дек. Ето го. Най-готиния. Добре. Чао, хора.